Искам да дойш, аре. Много ще те бия, брат. Кой ще биш ти, бе? Кой ще биш, бе? Мале, колко ще го бия. Ама кой ще биш, аз не мога да разбера, бе. Мале, много ще го бия. В момента, ако е пред мен, Абе, ще го направя. брат, няма как да те кача, защото ние сме на лайв, не сме на прозорци. В момента, ако е пред мен, много ще го бия. Заклевам се. Яна, ако завиш, наистина, ако си пред мен, брат, толкова токати ще ядеш, че няма си на представа. Ти ли бе, Жоже? Няма си на представа. Ой, Жоже. Често ти казвам. Брат, ти си 1,60, аз съм 20. Много токати ще ядеш и почнеш да ревеш. Казвам ти, ще ревеш много. Аз през живота ми не помня да съм ревял от бой. Да те е в кошара. От бой! Как да не си помнил кот... Мълчи, бе! Мълчи, бе! Аз никога, аз от бой, аз като ме удариш, ще озлобявам се, да знаеш. Ако... на майко, то... Казвам ти, само ще те оставя да ме удариш един път да стана луд. Аз ако един път да докоста, може да припаднеш. Само ще дода до тебе да ме удариш един път, да може да се озлобея. Ау, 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 ау. Ау. Вау. Тогава какво става, брат ми? Тогава вече... Какво? Носа ти ще хапя, да знаеш. Ще хапиш носа ми, на този ще хапиш, тук. Само не знаеш с кого си имаш работа. Какво имаш работа? Питай за мене, питай малко. Кой си ти, бе? Питай, ще разбереш. Аз не те знам, значи си олигофрен. Ма ти няма как да ме знаеш, аз съм във Варна, Добрич, другите страни, Златни, Албена. И те ще ти кажат. Албена питай, Чопаре, питай, Албена, Златни, Кранево, Балчик питай, Варна питай. Аз във Варна имам име, бе, шматка. Какво имаш в Варна? Голямо име имам във Варна. Освен да казват